Той Трифонов сигурно кара от бая далече назад. Не знам. Моята ска не се движи по-бързо назад на Барти. Умре лека ми. Ще ми вика, искате ли да чуете звука на V8? Ай, седи ми. А, тия тръгнаха и не казва, че тръгнат, че са тръгнали. Що не казва, че сте тръгнали, бе? Кажете, а ние сме глухи. Ние сме глухи. Ама аз съм глух. Ми, давай, какво чакаш? Перта си им... Абе, половината за изех съм го паднал до сега. Гледай брат, 112, 113, не братче, не мога да дръпна конвоя да го настигна. Ага, виждам ги. А! Трифона, той е номер едно. Него най-много ще го банна. За най-дълго. Мале, сега гледай, мале пидерас как. Дейба Трифон пидерас. Отивам при моя приятел, брат. Просто. Ргип? Да. Аз искам да пратя много поздрави. Майка му за него. Остана тук е, какво правите тук е? Значи... Мрачо БГ... Мрачо Арминайте. Ааа, мерси. Направи той е. Да съм пред него. Дайте направо засилвам се, аз влизам в вас двамата и чувам. Ти си за него, какво пред него? Искам да му набия скролок, ама брат, не ще пребали скролока. Пребали са го, брат. Пребане. Преди беше по-хубав, смисъл. Ами, чакай, Гледай го къде спя педараса, пред него има 50 метра, мама ти мръсна трифон от гей педарас. Трифоне, трифоне! Прати на прати на майка, на майка ти. Дева ге... Добре, той е спрял пред тебе. Ти имаш път. Колкото за два тира пред тебе, келеш! Мале, не ми се занимава, повече аз. Абе, не мога да бия скролок на то, брат, аз чекам. Бъгнете. Ами не става, бе. Давай. Ей, Каспаре, напак. Ти мисля да слушам. Ма не стана. Касап, какво правиш, бе? Ири, дип. Гасна. Гасна. И ето дъв не пали, бе, бах, луна.
А за те пъти пише фикс до сега. Той не мога да го трябва да дръпна го, брат.